Хладко мляко. Добрата храна е радост за децето и бич за стройната фигура. Дори да става дума за домашен любимец. Пробеге новини. Дина гледа Лиза от 5 години. Опитва се да я храни правилно, но признава, че понякога това се оказва много трудна задача. Гледам да й давам по-скоро от кучешката храна, защото от другата много дебелее. Когато яде бокуци или такива сандвичи, всичко и се лепи. Ще яде ли един умрял гълъб? Надали? Ми той е кръв. Не може ви така, че яде гълъб. Ми той е умрял, ма! Ми той хубаво е умрял, ама жената гледа куче, не е лешоят. Не може ви така, че яде гълъб. Ми той е умрял, ма! Сещам се за един стар вид. Двама се връща едно време единия. Казва: я, умрял гълъб, а другия вдигна гълъб като ме и казал: къде бе? Хуморист! Ма той умрял